Здравейте, приятели! Това е втората част от поредицата на MTA Online. Днеска ще играем с Саша отново в един нов сервер. Мисля, че се казваше Virus X. Той е зомби сервер и има доста готини работи, като мога да правиш. Както вижте, има реални скинове, доста готини. С F1, мисля, че трябва да се преобличаш. Сме скина. Virus X, да? Да, обаче аз май не мога. Да. Дай малко да го различим, защото да, не съм играл. Тук май спаунваше кола, обаче аз мента нямам. Трябва да си купя. За колко сега ще можеш да вземеш една кола така? 4500. Добре. И различно. Най-ефтината, защото да може да се... намерих си някакъв мотор, чая тя ми го вземем. Това е доста готин сервер, аз съм играл един-два пъти, обаче знам, че е доста готин. Също така имат доста хора, както гледате. И... така. Ето тук ми ще снимаха хората. Virus X ли си? Да, Virus X. Ти още не си влезал. Сега ще кола вземам. Искам за около 10 000 да намеря някаква количка готина. Не си влезал в... Virus X вече е. Да. Не, тук ще стават много скъпи. Не, ще взема ретро количката с 10 000, нали знаеш? Доста готина. Някаква? Една ретро количка. Хъслер? Не знам сега как се казва. Спаун. Да, Хъслер. Ти много ги знаеш ли? Те ножи може да не го. Аз когато съм играл, майка ти ще е вреждала. Деве. Да, както виждате, може да се тонигуваш колите. Нитро. Колесата. Когато някакъв друг зора съм вреждал. Нищо ще го намериш. Така, paint job. Няма нищо. Така. Тук може да се реперваш, ако се блъснеш, и да се флипваш, ако се обърнеш. Така. Горе-долу това. Така. Както предполагате, според мен трябва да убиеш зомбите, за да печелиш пари. Са доста лесно за убиване. Аз най-вече имам купени оръжия. Зомби с дилдо, човек имаш. Не се. Всякакви. Бре, тези зомбите в този серия може ли имат оръжие, или? Имам пред такива огнестрелни, като... не знам. Не, тук няма огнестрелни оръжия. Зомби. Аз преди бях играл в един зомби серия, който, нали, ние двамата бяхме играли, дето имаше... Рутинно. Да, който босовете имаха оръжие, картечни сигурци, така нататък. Между другото, човек, скоро гледах в интернет, че има такова DLC към San Andreas да гледаш first person. Може да гледаш вътре в колата, да кажем, като караш. Да, знам, реално се да има това нещо. Да. Тук има българе, някакви писат браво. Българе. Може. Аре, човек, влезе. Трябва да режем, но директно на бате. На 10. И аз пък трябва да чакам на спална сега. Да, сърна. Аз ще къде ще чакам някъде друга. Там. Не, аз съм далеч от там. Има едни тунели, знаеш ли? Два тунела се отиваш в другия град. Не, някак знаеш. Дори до военната база. Не, човек, аз изобщо не съм в това. Аз съм там. Оп. Дъждата не стана. Сега минавам пресожен тунел, човек. Чай, заля не тръпено много.
Това е доста готина ключка. Чува си хеликоптерите колко ли струват? Сашо, горе-долу виждам. 10 000. Не, ти пък го направя, те златни. Хеликоптери. Ама в реално не са 4 на 40. Да. Аз ще на някаква инстанция в момента човек, обаче не е оная, за която говориш, че мисля, че... Фак, не е човек, гръмна, мазна, бъсна. Инстанция. Добре, аз сега съм вече в военната база по сината. Че е спално това. Когато мисля, че тук в посината имаше доста зомбици. Да, съм там. Да, къде си? Обаче не те знам. Добре, ще нема спана колата. Имам колата на инбайк. Аз съм вече съм в колата. What the fuck, човек, не съм в кола. Не строят няма. Да. Добре. Този сервер, май зомбите не можеха да влядат в базата, нали? В военната база. Не. Мисля, че не могат, да. Те умират. Не могат. Да, не. Защото някакви могат. Добре. Така. Качи се. Чай си перна колата и се сместа. Аре, стана. Чу се. Съм ме заключи, мамистам. Чу Чай се. се. Да, вече влизай. Фак, аз ще не му тръгна. Съм. Влизай. Бързо. Перни колата и служи нито, ако можеш. Тъпото така, че не мога да стреляш от колата. Отиваме някъде далеч от другите хора, да убием зомбите, защото няма много пара. Аз имам 3000. Пак ще се обърна. Аз колко струваш? Тази кола не мога да изкача, ти нещо да искаш. Тази Тази кола струваше 10 000. Не е много хубава ти кажа, честно. Върши работа, ама... Гледай. Трябва да те стройвам... Имам тя бифъв. Чакай. Качва се. Ти имаш кола? Ети ви. Къде там? Смятата. Ще направя розово. Може да се обижа хидравлика, нитро и готини джанти. Добре, така е по-готин. Розово, благодаря. Шанс. What the fuck, човек? Което е място? Знаеш какво? Спри тука, можеш и... да убием зомбите, обаче не знам, тука няма много зомбите. Не, тука може да се убием, Може. Не пробвам. Не става. Ще ме къде са зомбиците. Оп, май те видях, че има някакво. Не за тебе, май. Не, това си ти. Там. Чакай, с нас го бе. Дай. Аре, бе. Аз не мръм. Аре, иска да го бе. Тут най-много да зарежда така. Аз съм платен, значи. Но ти им давам сателитните чиния. Оп, някой идва. Някакъв маняк е тука, човек. До нас. Между него. Аре, баси идиоти. Отиваме след да гледам чиния. Не, опреме. Аз чем на... не, летището. Пак опърнах се. Това е хубаво, но под нас е. Питаш на мене. Скъшността. Гледай, човек. На другата страна летиш. Да, бе. Мъртв. Трябва да карам бързо да захвати главата. Защото не си участ. Добре, сега на къде беше, човек? Аз се събрах на къде. На военната база.
Двойната... А, да, сетих се. А, не, обърнах се, защо? Добре, така се. О, между другото, двойната база, аз мисля, кога се правя, ще има доста зомбите, като гледаме. Ако киля малко. Между другото, едно доста ефективно оръжие е гранатата. Като си береш много зомбита на купи, хвърляш гранати и ти дава доста пари. Тъпто е, че гранати са скъпи. И се събрах много зомби. Да. Те скочи ме мрат. Колко зомби си резачка, човек. Какво ще викаш, че нямало зомби с оръжие. С огнестрелно оръжие. Ама с резачките пак мога да убием аз. Оп, всяка мах една гранатка. Има ги спорът. Някакъв моя го убият, ще го спаса. What the fuck? Как умрях, човек? От козор умрях? Не, това е блъскавцет. Ето, понех спавна самолет. Преш 10. Не обърнах. Паметата му. Сашо. Фак. Сниманец между другото са. Охо, като и зомби. Искаме нещо бухалка имам. Само. Аз имам браза. Аз пък имам помпа, човек. Ай, как умрях, бе? Стрелям зомбите и умирам, човек. Защо? Това е тъпица. Знаеш кога съм махнал от бейса, няма ги убивам бейса. Абе, ти ме летиш. Абе. Сашо. Уау, човек. Там се чака. Ай, качи се в колата. Вече не е човек. Пат. О. Ой. Степно. Лева, Защо да го изкача това нагоре нещо? Лева, втори съм имам 538 зомбита. Дай ми тъпата кола, човек. Това... Мен съжалявам, че я взех. Лия, как поднася. Мога да отречеш, че го. Опа! Стънт, мадафака. Оп. Вей за малко. А вие гуми. Добре. Умърна се. Айде. Така, не виждам никакви зомбита. Явно те се въртят само около бейса, не? Опа! Иде. Чай, прямо си гледам на колата дали стане. Добре. Това си глича, човек. Знаеш как те видях, че караш? О, фак. Дам те спаса. Иля да те го спася. Знаеш как караш? Това е човек. Някакъв прав. Сено... Въобще така караш, Саша. Така. Така го караш. Аз стана някакъв бък. Общо зомбите. Да ми се радиш малко би. Лой, зомби Slipknot. Ако си чуя тази група, чу ли се? Slipknot, има една група Slipknot. Има зомби на Slipknot, човек, това са яките скинове. Ама вземи же, си голям идиот обаче, знаеш тази род. Чакай, бе. И да ти мамата, Сашо. Кумата ми е спукана. Измити ми, мамиста ми. Нищо, аз се реперна. Ама се реперна. Голям с педал баш, знаеш тази работа. С какво го правиш сега това? Разно. Бе, с друг си по-бавен от мен, бе. Мега мощни дрифчета. Много добро.
скоро под носа. Къде ми е Traction Control, гад ми трябва? Ти какво правиш, ли? Пишеш ли? Качи сама. Бе. Виждам, напиши на чертация. Чакай. Не. Клон чертация F. И ко? Нищо не става. Не знам. Какво искаш да направиш? Да виж вътре прямо между така. Не, това е било в някой друг сервер, т.е. не. Да, реално. Не, ти сам носиш. Да, кино него да виж какво няма гледа. Да, тя ми се. Аз ще настигна спокойно. Вярваш си. То тук не някъде беше грош, тук беше олфа. Фак. Ласко пак се изгуби. Ще му настигнеш друг път. Фак, не можах да блъсна. Сега ще купиш на място, на моето място, с това да те помрела количка човек. Ние преди доста играхме в този сервер, не помниш ли? Да, видит май има, аз имах Мустанги, как се казваше. В този сервер ли? Не, Този сервер. Ловах ли, как се казваше. Давай, после пускаш там, следващия път може да направим ключ. Опа, да се презаредим интрото и да направим мощния джъмп. Ела къде съм аз, бе? Аз ще правя джъмп човек в мен. Ще джъмпя. Чай се сложи на момента. Телефоно. Require. Добре, газ. Holy shit. Добре. Колко чая скочим. Фак! Не, това беше бъстък нещо. Стига човек. Сега сме да изляза тук. Такъв този сервер може да се отдавиш. Този сервер може да се отдавиш, бе. Ще някой мисля, че не можеш. Да. Давай. Кой хора не можеш да се отдавиш? Аз знам сервер, които не можеш. Посъдър някакво му прави никът някой като тебе. Къде си, бе? Аз май ще приключвам, защото паднала водата и късмет да е излязъл така човек. Аз май... Бе, колата ми е останала горе, човек, стига бе. Аз паднах долу, пък колата ми е останала горе, може представиш. Виждам. Да, това беше всичко от нас, приятели. Надявам се да ви е харесал клипчето. Очаквайте и следващия епизод, където ще играем в някой нов сервер. Надявам се, че ви е харесал. Чао!